Момче вкусничко от традиции и кухня на англоговорящите държави. Това е благотворителен изложба базар, който ще се проведе за пета поредна година. На него деца от Центъра за изучаване на езици ще приготвят различни есия от английската кухня. С цел обаче да съберат пари в подкрепа на СОС детски селища. Част от тях са тук при мен. Здравейте, много вкусни изглеждат нещата. Част от тях ще можем ли да опитаме в неделя? Здравейте, даже не можете да си представите. Още повече. Ще се чудите от кое да се изберете. Добре, за шеста поредна година правите това. Защо решихте да се захванете с една такава благотворителна инициатива? Ами, много е хубаво, когато деца помагат на деца. Нашите деца си избират англоговоряща държава, избират най-интересното от нея, приготвят го и го занасят. Издирват рецепти най-вероятно. Как да, точно всичко е автентични ли са рецептите? Разбира се. Така. Готови ли отиват там нещата или на място ги правите? Въобще как се случва подготовката за целият този базар? Приготвяме ги вкъщи и ги занасяме там. Трябва всеки един от вас да направи по едно такова традиционно, примерно английско ястие или не? Избирате си повече. Ами всеки си избира, който обича да готви и така му е приятно това. И занася нещо там, което се представя и всъщност по този начин хем е интересно, представя се нещо вкусно и се помага. Добре, какво знаете всъщност за СОС детски селища? Коя ще ми каже? Много сте срамежливи. Така ли сте и на базара? Толкова срамежливи. Добре, колко средства са нужни на СОС детски селища? За какво точно? Всъщност, аз искам да изкажа една така голяма благодарност към преподавателите и към учениците от АВБЕЛ, които за шеста поредна година организират този изключително интересен, сладък благотворителен базар в подкрепа на СОС детски селища в България. Миналогодишната набрана сума беше 7500 лева, като с тези суми през годините те подкрепят развитието на нашите социални услуги за деца, които са лишени от родителска грижа. Конкретно тази година сумата, която ще бъде набрана от благотворителния базар, ще бъде разходвана за закупуване на част от обзавеждането, където през 2015 вече година... за конкретни битови нужди. Да, защото през тази година ние ще преместим нашите приемни семейства от СОС детско селище. Колко в момента са приемните семейства? Те са 12, като 8 от тях ще дойдат в апартаменти в София, 4 в Перник. Радват ли се? Да. Разбира се, нали? Щастливи са. Със сигурност, защото като цяло ще имат по-добър достъп до здравни грижи, по-качествено образование, по-добри възможности за личност. Ще се чувстват още по-интегрирани. Именно. Момичета, разбрах, че ще има и други изненади, освен кулинарните изненади. Я ни издайте, без да сте толкова срамежливи. Кажете какво ще се случва още на базара. Ще има български известни личности, които ще ни подкрепят. По какъв начин ще ви подкрепят? Те също ще готвят или ще правите нещо друго? Ами, те няма да готвят, няма да се включат в това, ще остават на нас, но ще ни забавляват, ще разнообразят обстановката. Ще има музикални изненади. Ще има музикални, танцовални изненади и други. Колко дълго ще продължи базара в неделя той? От колко до колко часа? От 10:30 започва до към 3 часа пред градинката на Народния театър, едно любимо място на софиянци. Трудно ли се организира едно такова събитие? Трудно е, голяма организация. Хората, които идват при вас, какви са най-често? Какви хора срещате там? На благотворителния базар? Да, хора, които се изненадват, че сте там, или пък други, които знаят? Някои знаят, защото, примерно, моите приятелки идват. Има реклама на това нещо, но всеки, който дойде, дори не очаква колко приятно изненадано става. Добре. До сега се провеждаха в моловете, хората в неделя традиционно се разхождат с децата и остават страшно приятно изненадани. Сега могат да го направят не в моловете, а да се отбият към градинката на Народния театър. Хубаво време, със сигурност ще го имате. Това ще се случи в неделя. Може да опитате едни вкусни, традиционни английски ястия от тези момичета и още много направи. Да, разнообразието е голямо. Добре.